Давай. Стой. Снимаш ли? Да, снимам. Ама много добре не се виждат, защото има много слънце. А това е Мартин. Оф, не се вижда нищо. Жаль. Гледай. Защо е така нацепено? Не знам и на Ванина е така. Гледай. На мен е нацепено. Нищо не се вижда. На Теди майката му е тук. Знам, виждам. О, нищо не се вижда. А по мене питаш ли ме? Не знам какво станало. Аз нищо не виждам. Той е наполовина. Изобщо не знам какво виждам. Ние сме наполовина, също така. В Наванина и се вижда... Справят се много добре! Бутай, Стефане, бутай. Не знам какъв е резултатът за тази. Добре, снимайте. Стой сега. Така, дай аз да снимам. Парита. Трябва да следим топката. Това ще го кача в интернет, бе. Аз нищо не виждам. Нито пък аз. Тъпо слънце. Елате насам. Ето, тук мисля, че е по-добре. Давай! Гледай те как викат, че тук. Александър, трябва да следиме топката. Бягай назад. А ние защо не викаме? Изобщо супер викаме. Защо е така накриво, бе? И на мен ми се случва. Що е така? Гледай, Ваниш. Тихо. Знам. И ти пък накриво снимай. Това не беше гол. Дами и господа. О май гад. Смесвам два езика. Шапката. Ще го кача в интернет. Определено. Краси. Сега ще бие Краси. Бие. Той ли ще бие? Не, Теди бие. И гадно. Там се. Нищо. Браво! Браво, бе, Стефане! Да му се не види. Не викай. Дай, фал. Давай. О, фал! Това вече си е фал. Давай, четвърти клас! Не викай, бе! Гледай го, то само забавя времето. Той и нарочно това го прави. Аз толкова не стана. Сложиш си ги на гърба, на гърба, на врата. Мъкни, ма! Аре, сега той бие, така. Мъкни! Ще те фрасна. Аре, Краси, давай. Той взе, ама не успя да яде кора. Але, чуй, ама не успя. Вкарахме, бе! Гледай го, какво прави? Къде е Коце? Ето ги, О, да! какво прави. Коце!
са като... Да. Колко на колко сме? Ние ги водим 1-0. Ние водиме. Аре, давай теги. Браво! Коце, давай! Давай, Коце! Пак не стане. Браво, бе. Его! Откъде си? Нищо, ние сега. Ние водиме. Е така, ако се забави времето някакси, да забавим времето и така да си остане. Ние да победим. Това е как го казваме на госпожата. Не се каже нас. Ама е така да изкарат топката и да забавят. Да не могат да я прехвърлят цено. Аре, играй! Коце! Аре, бе! Стеф! Стефане, майка ти звъня. Отиди да питаш Краси дали да снимам с телефона му, защото мънеш. Отиди да питаш Краси. С телефона му. Дали за това ще го качиме в интернет? Кажи му, питай го. Това е Денис, нашия зубър в училище. Това е Денис. Да, знам. Бегай, Драцуло, да снимам, бегай. Аз мога да ти го правя. Той. Това е той. Не бихме. Май не бихме. Или това, или това е по времето. Марта, дай геби, бе! Бихме ли или това е по времето? Май бихме. О, дано. Видели са? Да. Браво! Браво, бе, Марта. Те биха там. Мача си вкара. Ето ги, нашите победисти. Победист. Как се чувстваш като победист? Добре. Краси, как се чувстваш като победител? Добре. А ти? И аз. Ти как се чувстваш като победител? Той не може нищо. Марто, как се чувстваш като победител вратар? Красимира, знаеш как дойде Денис? Значи Денис толкова... Има ли още битки? Краси, има ли още мачове, в които и вие ще бъдете? Няма още мачове, ама в 4 часа идва награждаването. Ние не знаем на кой место ще сме. А ще ходим на английски? Не, аз не. И аз съм така. Колко мачи ни дадме? Времето ще пазя до Исус. Коце, как се чувстваш като победител? Мани. Мани, каза Коцето. Край. Коце ще го кача в интернет.